Здравейте, уважаеми зрители! Щом е 17 часа, дори да виждате мен, това не е нито отблизо, нито Питай БНТ. Това е предаването България в 60 минути, а аз съм тук само за кратко, докато Мариана Векилска се възстанови напълно. И днес сме подготвили съдържание, което ще ви задържи пред екраните, дори да имате още работа за вършене. Тя работата, както казват бабите, няма свършване, за разлика от телевизионните минути, затова започваме. Вижте темите на кратко. Жителите на село Лилково ще протестират, защото няма път до тях. Как ще изглежда новото рибарско пристанище в Аспарухово, Варна? Как да дишаме правилно? Съветите на преподавателя по йога и мевлеви дервиш Васил Тосев. Сега, показвайки картата на България на вашите екрани, съвсем нагледно ще се убедите доколко много точки ще достигнат нашите репортери днес. Ето виждате Пловдив, Карлово, село Лилково, Благоевград, село Беласица, Русе, Варна. Сега ще видите и нашите репортери. Ето ги и тях, да, наживо ще предават Ирина Николова от село Беласица, Нивелина Няголова от Аспарухово, Варна, Галена Паскова от Пловдив и Калчо Петков от Русе. Здравейте, колеги! Ние започваме, уважаеми зрители! Мръсният въздух е все по-гореща тема напоследък, дори през студените зимни дни. Впрочем, в предаването Питай БНТ в четвъртък ще нищим тази тема, но сега за друго ще ви кажа. Жители на Петришкото село Беласица протестират срещу цех за производство на пелети. Според тях, от години въздухът е замърсен заради работата на цеха и суровините, които се обработват в него. Той се намира само на няколко метра от най-близките къщи. На пряката ни линия сега е репортерът ни Ирина Николова. Здравей, Ирина, от теб очаквам подробностите. Здравейте, ние се намираме в село Беласица, както и ти Мира каза. Хората тук вече са се събрали. Те са недоволни от работата на цех за производство на пелети, който работи вече от около 7 години в селото, и те казват, че въздухът е изключително замърсен. Тук при нас са жителите, които са най-близо, на около 50 метра, всъщност от базата, в която се произвеждат пелетите. Да. Са вашите къщи. Как се отразява това на вас и на вашето семейство? Ами не можем да дишаме въобще. Сутрин като станеш, абсолютно всичко е черно, има черен дим, самите коли стават целите сестрици, и това е всеки ден от 5 години вече. 5 години ние търпиме. Ето за какво става на въпрос. Ето вижте какво замърсяване става. Вижте. Вижте това. Значи това е село Беласица. Това цялото продължение, този дим. Той като се обърна към къщите, то се усеща страшно парене на гърлото, не можем да излеземе, ние живеем в уникално място, с уникална черква, има хората, идват от цяла България да не пиждат тук. Планина Беласица е точно до нас. И ние не можем да излеземе, да дишаме въздух въобще, не можем да излеземе в градините. Тя има малки деца, внуци, които се дигат в колата винаги и се карат в Първомай, в парка, за да се играят, защото не могат да ги изкарат при нас. В цялото ли село се усеща тази миризма неприятна, за която говорите? Ние при нас се много усеща. Аз имам две внучки. Едното внуче ми е на 6 години момиченце. Докато не се отвори този цех, то не знаеше какво значи сироп. Но откак се отвори това нещо към нас, ние вече сме направо всеки месец по 2 антибиотика. И докторката, една и съща детска лекарка, пита: Защо не става при нас? Ние имаме си до едно кътче за децата, къде не могат 2 дена, две минути да рипат и се задушават. Какво настоявате да се промени и да се направи? Какво е необходимо според вас? Или да се вземат точните мерки, да се работи как трябва с филтъри, с всичко, или направо да се закрие. То до сега не са вземени никакви мерки, така че явно няма шо да се взима. Ние се срещнахме с собственичката и управителка на цеха за производство на пелети, която каза, че до момента от регионалната инспекция по околна среда и водите са извършени множество проверки. Констативни протоколи обаче за нарушения не са издавани. Единственото, за което е било направено предписание, е за шумоизолираща стена, която вече е поставена. Тя призна, че е възможно да има замърсяване на въздуха, но това се случва много често, когато има авария в самия производствен процес. Каза, че това са редки случаи, но все пак има и такива моменти. Вижте какво още каза. Чам бял бор влиза,
От тая машина, която подава до последния пакетаж, е само истинско дърво. Ние не слагаме отпадъци в нашия пелет. И това могат да го потвърдат наши клиенти. Основателно ли е притеснението им, че от комините излиза дим? Това всъщност от изгорели те неща, които се използват ли? Значи, това, което виждате, е пара, защото дървата са много мокри. Последните 10 дни вали и е пара, която ние трябва да изкараме от материала и да произведем суха трица. А други материали, ако някой мисли, че от нещо друго може да направи пелет от грес, от масло или глупости, или найлон, да дойде да направи. Ние правим от борови дърва. При нас е кметът на Беласа Велик Филчев. Здравейте! Цеха, доколкото разбрах предварителния ни разговор, е напълно законен и няма нещо, което да попречи на неговата дейност, така да го кажем. Добър вечер и от мен. Както казахте, цеха е изграден преди около 7 години на територията на бивш стопански двор в село Беласица, който и тогава и сега е промишлена зона. И както казахте, той е напълно документално изряден. Спазен за всички законови отстояния. Проверки са извършвани многократно от контролиращия орган РИОСВ и, както и вие казахте, към момента нещата са в нормите. И шум, и прахово замърсяване. Както обаче... Това ли е филтъра? Това ли е филтъра, който ползва тази жена? Това ли е филтъра? И прахосмукачки? Не знае, че първо проверките минават през Коларово. Има ли? Защо идва проверката? Може ли? Ето го носи га проверката, когато е минала. Ето е проверката. Сушилната са светли към трите изпускателни. Може ли? Има ли изискване на Ирина? Има ли изискване? Тя идва на Димитров ден със спортен екип. Имаме въпрос от студиото. Чувате, Мира? Ирина, искам да питам какво е становището на РИОСВ. Какво са казали професионалистите, експертите? Може ли да повториш? Искам да попитам какво е становището на РИОСВ. Според експертите, това пара ли е или са фини прахови частици? Имало е изпускане на фини прахови частици само при аварии, за които спомена и управителката на въпросния цех. Проблема обаче, че няма законово отстояние на какво разстояние да бъде от населеното място такива производствени бази, нали така? Да, това е основният проблем и явно е нужна някаква законова промяна, за да има такова разстояние или да се занижат нормите на вредни емисии, които явно към момента проверките казват, че са спазени. Но макар и минималните, както става ясно от хората, те пречат. Пречат на нормалното им, на нормалния им живот в селото. Явно тук проблемът ще продължи, но все пак да се стигне до някакво решение, макар и чисто законово да е това, защото наистина е изключително неприятно за всички живеещи в района на самия цех. От своя страна пак те казват, че са спазили всички необходими изисквания, така че могат да произвеждат и да вършат своята дейност. Да. Ще продължи, надявам се обаче да намери решение. Ние ще го следим в развитие, защото виждам и реакцията на хората, които въобще не са съгласни с становището на собственичката на завода, както пък и в нейните думи има основания, както и в думите на кмета. Благодаря ви за това включване. Ще следим. Сериозно е положението там. За още недоволни хора ще стане дума и в следващите минути. Жители на родопското село Лилково също стягат протест заради лошото състояние на единствения път, който води до там. Не, че не е имало ремонти във времето. Основният е започнал в далечната 1908 година, но последните 13 км от трасето останали недовършени заради липса на средства. Хората са притеснени, защото първият сняг вече падна, а не е ясно кога е предвидено строителството на опасния участък отново. Проблемният участък е след разклона за село Бойково и е единствената връзка за Лилково, Ситово и Брезовица. Част от него представлява черен път без никаква настилка, но се изисква винетка. Има дупки големи, но дай Боже нещо да потъне рейс и там си остане. И трябва да се арине да се прави. Това е по-лошо. Трябва да се оправи пътя, иначе Лилково загива. Лятото пътя става в такова окаяно състояние, осеяне с дупки, особено ако вали. Ние сме планински район Лилково на 1400 метра над морска височина, нестабилен климат. Ако довършат пътя, Милена ще е първата, която ще заживее за постоянно в Лилково. В момента тя стига до работата си в Пловдив за час и половина, но ако има настилка, времето ще намалее на половина. Аз съм пукала картер по пътя. Останах на пътя без обхват, с две малки деца в колата. Просто кошмар. Толкова хора ги се отказват да закупат имот тук само заради пътя. Казват, ние не можем да се трошим с къпите коли. Само заради пътя.
През годините са правени аварийни ремонти, но според хората има няколко места, които са пред пропадане, включително и моста. Тук трябва задължително някаква подпорна стена, защото пролета ще бъде кошмар, когато почнат дъждовете. И тук е много бавничко, иначе има голяма опасност. Сега като има сняг е позапълнено, така не се вижда реално колко е дълбоко, но до пролета това ще е долу в реката. Поне 30-40 години сигурно чакаме. Множество жалби сме изпратили, молби, подписки до министерства, до АПИ. За съжаление години наред отговор няма. Последният сигнал до институциите е от този октомври, а в подписката участват над 1200 души. Противоепидемичните мерки са единствената причина да не започнат протести веднага. Просто блокада на околовръстния път и това е. Дано някой се стресне. Защото в момента това е дали е умишлено, дали е некадърност. За мен това е пълно безхаберие. В отговор на депутатски въпрос по тази тема преди два месеца, ресорният министър Петя Аврамова посочва, че за тази реконструкция са необходими значителни средства и ще се търсят възможности за финансиране през следващата година. Сериозна закана от жителите на село Лилково. Един от големите инфраструктурни проекти във Варна обаче приключва тази година. Много скоро варненци ще имат ново, модерно рибарско пристанище в района Спарухово. Строителството му продължи малко повече от година и половина по европейски проект. Освен инфраструктурните подобрения, които целят безопасно акостиране на лодките, развитие на риболова и запазване на поминъка на рибарите, новото пристанище ще бъде и част от атрактивните зони и за варненци, и разбира се за туристите в града. Нивелина Няголова сега ще ни разкаже повече за новото пристанище във Варна. Добър вечер, Нивелина. Добър вечер, Мира. Истината е, че този инфраструктурен проект пореден променя облика на Варна. Тук има вече изградени рибарски стоянки, има сграда, където ще има рибна борса, за да могат хората да си купуват свежа риба, сервизни помещения, всичко, което е необходимо за рибарите. Вярвам, че през лятото, когато тук има много живот, ще бъде още по-прекрасно и аз съм убедена, че ще имам възможността отново да ви го покажа. Но сега, какво още трябва да се направи тук на рибарското пристанище в квартала Спарухово, ще разберем от кмета на Варна Иван Портник. Здравейте. Има вече акт 16 рибарското пристанище, но все пак има някакви довършителни неща и има и още да се изгражда, да ни кажете какво. Добър вечер. Да, наистина от петък вече имаме акт 16 за това прекрасно ново съоръжение и в крайна сметка изключително съм радостен, че Варна, морската столица, има своето място за рибарите и по този начин запазваме и подпомагаме развитието на един от най-старите занаяти, именно рибарството, традиционни за града ни занаяти. Така че съоръжението е готово. Благодаря на Министерството на земеделието, на министър Танева за огромната подкрепа, която ни оказаха. Какво предстои? Всъщност предстои изграждането на подходите, цялостен ремонт на довеждащата улица, на прилежащата паркова част. Нека не забравяме, че на място, където се намираме, започва и Спаруховия парк. Една уникална даденост за Варна, където огромна и красива плажна ивица граничи с огромна зелена територия. Мина общи устройствен план на т.е. подробният устройствен план на парка, така че това ще се превърне във втората морска градина на Варна и вярвам, че за следващото лято вече ще сме напреднали в това начинание. И рибарското пристанище се явява част от тази зона. В момента кандидатстваме и по европейски проект за създаване на атракционно рибарско селище, където рибарите да могат да показват и на децата на Варна какво означава рибарския занаят, как се плетат мрежи. И там ще има и младежки информационен център, където всъщност младите да се възпитават в любов към морето. Така че съм убеден, че това място ще се превърне в любимо не само на варненци, но и на гостите и туристите, които посещават града. Да, това е важно и за туризма, да ни кажете горе-долу в какъв период от време, година, две, кога можем да привличаме тук и туристи? Аз съм убеден, че още от следващото лято ще се радваме на голям интерес към самото рибарско пристанище, рибарското селище,
на плажа и парка, където нека не забравяме, че тук е Аспаруховия вал. Така че планираме всъщност и пряка връзка с морска гара, т.е. с кораб, че туристите да могат да идват до Аспарухово и съответно и до рибарското пристанище. Надявам се, нали, с отминаването и на здравната криза, всъщност другото лято да се радваме наистина на голям посетителски интерес към този район. Всъщност това рибарско пристанище е много важно за нас като морски град. Как ще бъде полезно то за рибарите тук в Варна? Ами вие виждате, че в момента лодките, както, нали, си беше и преди започването на изграждането на проекта, нямаха свое място, така че на това съоръжение рибарите ще имат възможност да акостират. Тук са изградени необходимите инсталации за водоснабдяване, електрозахранване, но както и вие в началото казахте, най-важното е, че тук ще има и рибна борса, където всъщност варненци ще имаме възможност непосредствено от рибарите да си закупуваме от пресния улов. Мястото и сградата са проектирани така, че на покрива има амфитеатър с прекрасна площадка, с красива панорамна морска гледка, както и гледка към частта на Варна, която е от другата страна на Аспаруховия мост. Вярвам наистина, че това е една голяма стъпка както за рибарите и тяхната общност, така естествено и за целия район, а и за Варна като морска столица. А мисли ли се в посока тези хора, които не са рибари, които за тях това не е поминък, но пък са любители, да, ще имат ли достъп тук до рибарското пристанище, ще им се позволява ли да ползват тези стоянки? В момента проектът е ориентиран изцяло към рибарите в региона, както малките такива, така и тези, които имат по-големи плавателни рибарски съдове. Това, което ще се опитаме обаче да направим, е също така важно за любителите риболовци, те да имат възможност тук да спускат своите лодки, за да могат да упражняват любимото си хобби. Тъй като знаете, че на практика в Варна има много малко места, където рибарите могат да спуснат своите лодки и да влезнат в морето. Тук виждате, че има всички необходими условия това да се случва, така че това е огромна придобивка и за любителите риболовци. Кога очакваме откриването, официалното? Обектът е готов, разбира се, тук е довеждащата инфраструктура, предполагам в рамките на 2-3 месеца ще е готова, но за другото лято това място трябва да функционира в пълен обем. Добре, много ви благодаря. Както разбрахте, още това предстоящо лято, което идва, надяваме се то да бъде по-спокойно и много по-добре уредено, да можем да пътуваме, да можем да се насладим на новото рибарско пристанище, на всички красоти, които ще ни предложат тук в квартала Спарухово във Варна. Благодаря ти, Нивелина. Ние след малко ще те видим отново, само че с друг сюжет, свързан с този хубав български град Варна, само че преди 100 години. Иначе това е България в 60 минути. Можете да пишете на Facebook стената ни, вашето мнение и коментари по темите. Ние никак не сме свършили с предаването, обаче най-интересното даже предстои. Ето какво ще видите до края. Грижите за домашните любимци по време на COVID и изолация. Международен ден на чая. Калчо Петков ще ни покаже тънкостите на приготвянето на уникален азиатски пауър чай. Ще ви покажем най-голямата колекция от захарчета в България и какви сувенири могат да се направят от тях. Има една теория за правилното дишане, която мнозина свързват с възможностите на човек да доживее столетие. Сега ще открехнем вратата по тази тема. Как да дишаме правилно, за да се чувстваме здрави и пълноценни? Можем ли да противодействаме на вирусите с правилно дишане? Пренасяме се сега в Пловдив, за да търсим отговорите от Васил Тосев, единствения българин мавлеви дервиш и преподавател по йога. Галена Паскова ще ни срещне с него. Здравей, Галена!
Здравей, Мира. Добър вечер и на зрителите. Ние сме в йога студиото на Васил Тосев. Намираме го в съвършената поза. Така разбирам, че се казва тази поза. Аз се присъединявам към него. Здравейте, господин Тосев. Много ми е приятно. Не знам дали най-правилният начин успявам да се наглася, но като за начинаещ, мисля, че добре се справя. Много добре, здравейте. Здравейте. Говорим си за дълголетие. Преди обаче да достигнем до дълголетие, важното е да се погрижим за здравето. Вие ми казахте преди да започна този разговор, че за здравето се работи постоянно, работи се цял живот. Кажете ни сега, дишането се оказва, че не е лесна работа. Разбрах от вас, че мъжете и жените дишат различно. Защо така се получава, оттам да започнем? Защо така се получава, не знам дали някой може да каже. Едно бебе, когато се роди, вдишва корем гърди, вдишва корем гърди, издишва. И след това момчетата започват да дишат само с корема, а момичетата само с гърдите. Това несъзнателно се получава, може би? Това разделение... Физиологично обусловено. Нямам представа как се получава, но интересно е факта, че хора, които практикуват пълно йогийско дишане, след известно време, при някои два, при някои три месеца, при някои може би година-две минават, но това дишане, което са дишали като бебета, пак се връща. Тоест става цялостно дишане, корем гърди вдишваме, корем гърди издишваме. По този начин вкарваме максимален, използваме максимално капацитета на белия дроб, вкарваме голямо количество въздух. Се забавя, в същото време пада и пулса. А знаем, че в природата животните, които имат бавно дишане и бавен пулс, живеят дълго. И обратно, тези, които имат бързо дишане, бърз пулс, живеят мало. Галена? Галена, надявам се, че ме чуваш. В времето на вирусните инфекции и на COVID-пандемията. Кажете ни, вие защо? Дам. Имаме проблем Чувам, разслушам. Звука, който обаче сега се възстанови. Продължавайте, интересно е много. Бавно дишане, по-дълъг живот. Продължавайте. Бавно дишаме, сега може би и да покажем, след като се чуваме и виждаме. Добре, господин Тосев, ще ви попитам за духовно име. Не, Галена, виж, имаме проблем с връзката, ще направим опит да я възстановим след малко. Нека да кажа и другите новини от студиото в София. Когато COVID-вълната ни заля и още никой не знаеше що за чудо е това, тръгна една теория, че вирусът се пренася от домашни любимци на хора. Имаше и такива готови да изоставят кучетата си, например, за да не им донесат зараза. Абсолютно безпочвена теория, бяха категорични тогава специалистите. По-големият въпрос е как стопаните, които са заразени и са под карантина, да си разхождат домашните любимци, ако нямат близки, които да помагат. И има ли по-специални грижи за домашните любимци по време на изолация? Отговорите сега от Деси Малинова. Намираме се в ветеринарната клиника, където работи доктор Зашева и сега тя ще ни даде най-адекватните препоръки и съвети за всички от вас, които имат домашни любимци. Могат ли да ги извеждат по време на карантина, по време на изолация? Даже в момента ще попитам. Добър ден, доктор Зашева. Едно котенце в момента преглеждате. Какво му е? Котенцето миналата седмица претърпяло травма на улицата, което е довело до един отток на тазовия крайник. Съмнявам се за фрактура. И това ще наложи допълнителна диагностика, за да можем да изясним ситуацията. Съответно има болка, съответно има отток. И се борим с това на този етап. В тази връзка ще попитаме, те могат да излизат котенцата, но кучетата, примерно, техните стопани задължително трябва да ги извеждат. Може ли да дадем към тях съвети и препоръки сега в това време, как да се предпазват и кога има възможност да го правят. Да, котките, домашните котките, излизане при тях не се налага. Но относно кученцата няма как това да се случи. И дори в тези времена на изолация, те имат нужда от своето. Само единствено, в смисъл, стопаните се ограничават с излизането, когато самите те са под карантина. Тоест няма как да излезат. И се случват... ситуации, в които домашен любимец просто трябва да извършва всичките си физиологични нужди вкъщи, но явно свикват и те, както и всички нас. Иначе нищо друго не ограничава излизането им в този момент.
Имаше някакви такива съобщения или по-скоро се разнася като слухове, че могат да се заразят и котките и кучета. Кучета не толкова, но котките с коронавирус. Дали има някаква истина? Значи коронавируса при кучетата и котките е познат в ветеринарната медицина десетилетия. Те си имат коронавирус, страдат от коронавирус, който е съвсем различен от човешкия коронавирус. При кучетата протича с стомашно-чрева симптоматика, при котките съвсем по различен начин. Нищо общо с нашия. Тоест ние вируса го познаваме. Те си боледуват от него. Но дали могат да го пренесат, това все още е спорно. Мисля чисто физически, да, може би. Но като излъчител на вируса, не. Сега, докато извършвате тази манипулация, може би, за да не травмираме и котето и да не показваме, ще попитаме стопанката на котенцето. Вие притеснявате ли се за вашия домашен любимец сега по време на карантина, на изолация? Да, разбира се. Притеснено ми е. Мислите ли, че може да се заразите вие или пък той от вас? Еми, надявам се да не стане. Всичко е възможно. А пускате ли я свободно навънка? Тя вънка ли всъщност се е травмирала, милата? Да, за малко си прибира. Понекога не веднага, но я пускаме, да. Със страх я пускам, да, в това лошо време. Но затова пък се доверявате на професионалните грижи, затова сте и тук. Разбира се. Много сме доволни. Сега ще попитам отново доктор Зашева. За това котенце ще се погрижите. За останалите, кои са най-честите проблеми или съвети, с които ви търсят сега хората? В момента, както и при нас, има един сезонен грип и при кучетата, протичаш с кашлица. Това е нещо, което на терен. И също така вирусите, познати и пролет и есен при кучетата и котките. Това е смисъл като епидемичните процеси, които си настъпват. И вече другите неща, които ме търсят, това са профилактиката, за която много се радвам, когато идват за профилактика, естествено. Плановите хирургически интервенции. Сега по време на COVID-епидемията извършват ли се такива? Извършваме такива. Имахме един момент, в който извън само най-спешните ситуации, но видяхме просто, че страшно много хора разчитат на нас и започнахме и планови да изпълняваме такива. Готов е той иначе. Как се казва този сладур? Трикси. Чудесен е. Утре в 2:30 трябва да бъдат при мене. После почвам да оперирам и няма как да се случи нещата. Да. Едно изречение, съвет към всички, които имат домашни любимци. Обичайте ги. Те ви обичат също безрезервно. Те ви обичат безрезервно и се грижете. Грижете се за тях. И да не се притесняват сега по време на COVID-епидемия. Не мисля, че трябва да има каквито и да е притеснения. Ние сме готови, нали? Довиждане. Довиждане. Както видяхте, доста натоварено е ежедневието на ветеринарните работници. Между другото, вчера имахте празник. Честит празник! Благодаря! И на празника ли работихте? Разбира се. Без ограничения. Продължавайте да работите със същата усмивка и със същия ентусиазъм. А на всички стопани на кучета и котки пожелавам те да бъдат здрави и, както чухте, не се притеснявайте да правите тяхната разходка. Разбира се, винаги с едно на ум. Да, за кученцата и котенцата добре, обаче не можем да пропуснем и темата за дишането и възможностите то да доведе до дълголетие, даже до столетие, от което аз съм твърде изкушена. Връщаме се отново към Пловдив и нашият репортер Галена Паскова и нейният твърде интересен събеседник. Нека да видим сега, имаме ли връзка, Галена? Надявам се, Мира, да се виждаме. Разбира се, йогата учи на търпение, така че един нестабилен сигнал няма как да ни извади от равновесие. Бързам обаче, докато се виждаме и чуваме, господин Тосев, моля ви, покажете ни как да подобрим здравето си, ако е възможно, чрез правилно дишане и въобще да се възползваме от капацитета на белите си дробове. За да увеличим капацитета на белия дроб, започваме вдишването, като пълним корема, после пълним гърдите и накрая вдигаме раменете горе. Когато издишваме, издишваме корема, издишваме гърдите и най-накрая пускаме раменете. Тоест раменете остават горе няколко секунди, докато издишваме корема и гърдите. И общо взето се получава това.
Има ли значение, господин Тосев, времетраенето на вдишването, съответно на издишването? Попрочетох така различни техники, може би, в зависимост от това какви усилия изпълняваме физически. Примерно шерпите дишат на определени секунди, тези, които помагат на алпинистите да закачват по върховете. Има ли разлика? Да, шерпите се броят крачките, те дишат 4 крачки вдишват, 4 крачки издишват. В йога е подобно, само че вместо на 4 стигаме до над 20 секунди. 20 секунди вдишваме, 20 секунди издишваме. Тоест да бъде равномерно. Възможно ли е това нещо? Да. За колко време се... Много мои ученици го постигат. Даже рекорда, който ученик мой го е правил, е 45 секунди вдишва, 45 издишва. Но когато... Какво усещате? Това означава пълно изчистване, може би, на съзнанието, означава пълен приток на кислород. Тоест, ние страдаме ли от това, че не дишаме пълноценно? Абсолютно страдаме за това, че не дишаме пълноценно. Хората използват не повече от 10-12% от капацитета на белия дроб. Може ли наистина това да подобри здравословното ни състояние? Има една теория за правилното дишане, която мнозина свързват с възможностите на човек да доживее столетие. Сега ще открехнем вратата по тази тема. Как да дишаме правилно, за да се чувстваме здрави и пълноценни? Можем ли да противодействаме на вирусите с правилно дишане? Пренасяме се сега в Пловдив, за да търсим отговорите от Васил Тосев, единствения българин мавлеви дервиш и преподавател по йога. Галена Паскова ще ни срещне с него. Здравей, Галена! Здравей, Мира! Добър вечер и на зрителите! Ние сме в йога студиото на Васил Тосев. Намираме го в съвършената поза, така разбирам, че се казва тази поза. Аз се присъединявам към него. Здравейте, господин Тосев! Много ми е приятно. Не знам дали най-правилният начин успявам да се наглася, но като за начинаещ, мисля, че добре се справя. Много добре, здравейте! Здравейте! Говорим си за дълголетие. Преди обаче да достигнем до дълголетие, важното е да се погрижим за здравето. Вие ми казахте преди да започна този разговор, че за здравето се работи постоянно, работи се цял живот. Кажете ни сега, дишането се оказва, че не е лесна работа. Разбрах от вас, че мъжете и жените дишат различно. Защо така се получава, оттам да започнем? Защо така се получава, не знам дали някой може да каже. Едно бебе, когато се роди, вдишва корем гърди, вдишва корем гърди, издишва. И след това момчетата започват да дишат само с корема, а момичетата само с гърдите. Това несъзнателно се получава. Това разделение... Физиологично обусловено. Нямам представа как се получава, но интересно е факта, че хора, които практикуват пълно йогийско дишане, след известно време, при някои два, при някои три месеца, при някои може би година-две минават, но това дишане, което са дишали като бебета, пак се връща. Тоест става цялостно дишане, корем гърди вдишваме, корем гърди издишваме. По този начин вкарваме максимален, използваме максимално капацитета на белия дроб, вкарваме голямо количество въздух. Се забавя. В същото време пада и пулса. А знаем, че в природата животните, които имат бавно дишане и бавен пулс, живеят дълго. И обратно, тези, които имат бързо дишане, бърз пулс, живеят мало. Галена, надявам се, че ме чуваш. В времето на вирусните инфекции, на COVID-пандемията. Кажете ни, вие защо? Имаме проблем с звука, който обаче сега се възстанови. Продължавайте, интересно е много. Бавно дишане, по-дълъг живот. Продължавайте! Бавно дишаме, сега може би и да покажем, след като се чуваме и виждаме. Добре, господин Тосев, ще ви попитам за вашето духовно име. Не, Галена, виж, имаме проблем с връзката, ще направим опит да я възстановим след малко. Правилното дишане, възможността да използваме всичко, за което вие споменахте. И да ви помоля пак да покажем за всички, които ни гледат. Да, разбира се, може да подобрим много здравословното състояние. Естествено, трябва да внимаваме и какъв въздух дишаме, т.е. въздуха, който е в града. Това е болна тема, извинявайте, знаете, че... Не може да сравняваме въздуха в града с въздуха в планината. Най-добре е на някой водопад да отидем, тъй като там има най-много отрицателни иони. Тоест отиваме на планина. На планина, да. Но това нещо може и вкъщи да се направи. Вече продават такива портативни устройства, които иска може да се вземе за пречистване на въздуха и насищане с отрицателни иони. Галена, това е най-добрият вариант. И другото важно е да се прави ежедневно това дишане.
Слушам, Мира. Галена, значи важно уточнение. Ако сте на Орлов мост, слушам, София, не практикувайте такъв тип дишане. Нали това казваме на нашите зрители? Дишайте така, кога сте в планината. Защото в противен случай би било вредно. Според мен, какво ще каже твой събеседник? Със сигурност предполагам дали ще се диша на Орлов мост или в някой друг голям град в страната. Да не си припомняме и другата новина, че в крайна сметка Европейския съюз отново така заведе дело срещу страната ни заради мръсния въздух, но трябва да се използват чисти места, т.е. възможно най-чист въздух. Естествено, нали? Ако правим дихателни упражнения отвън на кръговото движение, където минават много автомобили. Какво ще постигнем? Ами, най-много да се интоксикираме доста повече. Добре, имаме минутка. Много ви моля сега да се възползваме от това, че надявам се сигнала ни е стабилен и да ми покажете другото упражнение, което също ще бъде подходящо за хората. Отново за отваряне трябва да станем. На белия дроб. Ставам и аз бързичко. Упражнението се нарича триъгълник. То е много подходящо за хора, които са боледуват или са преболедували за бързо възстановяване. Какво е подходящо? Тоест, какво е полезното? Подпомага възстановяването на организма. Също така, когато сме на едната страна, работи само едната част на белия дроб и той се натоварва на максимум. Примерно, когато сме надясно, извъртаме само надясно. Виждате, когато се диша, как върви само този дроб. И на другата страна. Важно е да се прави с задържане. Тоест, поне минута задържаме на едната страна. Колко време? Това прави ли се от начинаещи господин Тосев и така да завършим, защото някой рискува да останат в тази поза за доста. Естествено, че това е най-добре да се практикува с учител. Колкото до начинаещи, всички сме начинаещи. Всички сме начинаещи. Има ли хора, които наистина постигат завидни резултати? За вас няма съмнение. Естествено, че има. Може да ви кажа тук примери с мои ученици, които от безнадежно болни хора са станали супер здрави хора. И ще ви помоля за лична информация, с която завършваме. Моля ви, кажете ми, преди да се обърнете към йогата, какво е било вашето тегло и колко тежите сега? Един мъж може да се пита за това. Да, преди да започна с йога, преди 20 години, тежах 110 кг, в момента съм 67. Жив и здрав да сте. Много ви благодаря. Мира, надявам се, че бяхме полезни, в крайна сметка, дори и за хора, които не са практикували йога. Мисля, че такива като мен имам предвид. Упражненията са постижими, така че надявам се с тази техника на дишане, която показахме, поне да подобри на наистина нашето здравословно състояние, но много важно това, което каза ти, да избираме чисти места с чист въздух. Благодаря много за това включване. Докато се опитвам да дишам по правилния начин, ще кажа и следващия анонс. За календара Стара Варна ще стане дума в следващите минути. Признавам, не знаех за него, а се оказа, че се е превърнал в емблематичен за града, а за 2021 година вече е готов. Фотоси, които са включени в календара, представят живота в града преди 100 години или първите крачки на варненци към модерна Европа. Този уникален календар ще разгледаме сега с Нивелина Няголова, която по-рано в предаването включихме от рибарското пристанище в Аспарухово. Здравейте! За всички нас, варненци, това е едно изключително магично и притегателно място, особено в края на годината. Ние се намираме в Народно читалище Стара Варна, музей на старата фотография. Разбира се, това е мястото, където най-подходящото, където може да бъде представен календара, поредния календар за следващата 2021 година. И разбира се, този календар е дело на пазителя на духа на Стара Варна, господин Ламбрин Сотиров. Здравейте! Той винаги обича да се появява много ефектно. Здравейте! Това ли е новия календар и да ни кажете каква е темата тази година? Това е новия календар. Темата за 2021 година е първите крачки към модерна Европа. И какво сте избрали за корица на календара? На корицата е първия варненски небостъргач. Това е хотел Мусала, завършен в края на 20-те години, който е на 6 етажа. И е най-високата сграда в града по това време. Как успявате да ги събирате тези фотографии? Къде ги намирате? Колко време ви отнема? Отне 35 години. Сега фонда, който съхраняваме тук в нашия музей на читалището, е повече от 6500 единици. Фотографии, пощенски картички,
документи, книги, свързани с историята на Варна и още 2500 от старите градове на България. Това е прекрасно, защото историята е най-важното нещо, което трябва да помним. Нека сега да разгледаме фотографиите, които сте избрали за календара за 2021 година. Казвате, първите крачки към модерна Европа. Защо този параход, какво отношение има към модерна Европа? Това е първият парен катер от военния флот. Той се казва Георги Сава Раковски, идва от тук от Дунавската флотилия и зад него се вижда края на жп линията Русе-Варна и, разбира се, Стара Варна на 2 и на 3 етажа, най-много. Добре. Следващата фотография? Ето нещо, което е много екзотично и много интересно и от него могат да почерпят положителна енергия всички, които обичат велосипедите. Това е първият международен колоездачен пробег. Тук виждаме първия национален шампион по футбол, защото Варна е първия град, в който се играе футбол в България. Това е отбора Владислав. А ето го и първия автомобил във Варна. Той прилича повече на микробус, защото има повече места. Но когато той тръгва по улиците на града, това става през 1907 година, вестниците пишат: това чудовище веднага трябва да спре, защото бълва много пушек и шум и плаши добитъка по Добричкото шосе. И става първия екологичен скандал. Чуде се, какво ли биха си помислили тогавашните журналисти за сегашния трафик във Варна. Аз много ви благодаря за това, че пазите тази традиция. Както разбрахте, уважаеми зрители, за 22-а поредна година календарът Стара Варна е вече е готов, наличен, изключително подходящ за един коледен подарък. Тези фотографии не са просто фотографии, те разказват истории. Разказват историите на Стара Варна. Това е България в 60 минути. Прекъсваме за кратко, но вие си останете на първа програма, както все още някои хора наричат БНТ 1, защото предстои да видите една необичайна чайна церемония. Ще ни я представи Калчо Петков. Очаква ви и чудна колекция от захарчета, както и вълнуващи писма до дядо Коледа. Ето ни обратно в студиото ни в София, за да се насочим отново към Русе в Международния ден на чая. Ще разберем какви са тънкостите при приготвянето на уникалния азиатски пауър чай. Наш водач в дебрите на тази церемония ще бъде Мария Неделчева, която е председател на клуб по тайчи Калагия в Русе. С нея ни среща Калчо Петков, който сега е на пряката ни линия. Здравей, Калчо! Здравей! Здравей, Мира! Ние днес ще пием чай в Световния ден на чая, но преди това виждам, че ме предизвикват на двобой. 1, 2, 3, 4, 5. И муш! Въх! Убима! Истинският китайски воин, след като участва в такава сложна битка, той отива да пие чай. Защото пиенето на чай се превръща в ритуал, докато аз, примерно, след като ми убихте, мога да пия мента, глок и валериан. Но ние ще пием с вас какъв чай, госпожо Неделчева? Пуър чай. Изключително рядък и ценен чай. Така. Защо всъщност пиенето на чай при китайците се превръща в церемония? Така както предполагам при нас пиенето на ракия. Те не отиват така наведнъж, само да не се порежем и да започнат. Какво се прави първо при този пауър чай, така ли? Пуър. А, пуър. Чай. Ама има разлика, се нарича по името на тази област в Южен Китай, в Юнан, където се произвежда този чай. Много специален. Ми да слушам те, извинявай. Не, аз ви слушам, защото има много голяма разлика между пауър ти и пуър ти. Какъв е точно сега този чай и за какво е? Това е много специален китайски чай. Точно така. Ето, може да го видите. Това е чай, който е твърд. Той е жив чай, много твърд и се реже с този нож. И дава енергия, сила ли дава? Точно така. Той много години зрее под земята. След това, когато се изважда и се оформя в някаква форма, кръгла, квадратна или друга, продължава да ферментира.
Това е изключително ценен чай. Кой, колкото по-стар е чай, толкова е по-ценен. Най-стария чай е по-скъп от златото. Ами, т.е. ние сега ще пием нещо като злато, повече от злато, така ли? Нещо като злато, защото да, този чай, който го имаме тук, наистина е много стар. Добре. Много специален и е от традиционна школа в Тайван. Това е моята школа и моите учители, които, един от които го наричат краля на пуър чай. Да започваме да пием чай. Какво добре правим първо? Значи, първо трябва да приготвим съдчето, в което ние ще сложим чая. Обливаме го, ето така, изливаме тук водата вътре. Също, ето така, добре, изливаме. Тоест можем да кажем, изплакваме преди това. Затопляме. А, затопляме, да. Затопляме. След което поставяме ето чая, аз съм го приготвила предварително и той със съвсем кратко време се затваря вътре. Даже може да стане. А този чай за нас двамата ще стигне ли? Този чай, хубав въпрос. Той чай уникален, може да се пие от 10 до 20 пъти. Се залива в тия мънички чашки. Много економично. И много полезно за здравето. Изключително полезно за здравето. Сега, първо ние ще направим така. Заливаме, лекичко го умиваме чая. Нали? Да. И от тук изливаме първата. А нямаме ли цетка да прецеждаме? Не, не, никаква цетка. Никаква. То така се прецежда чрез тази капачка. Сега слагаме го така. Първия се за около 15 секунди се прави. Да. Първата запарка. И ние можем, само още мъничко, да покажем чашчиците. И ето тук този... Те са този... колко по 20 грама са някъде. Да, зависи. Малко по-различно. Има различна големина. Но ето това е интересното. Това е класическо, много традиционно. Значи, обърнете внимание на чашките. Първо ще налия в тая чашка, за да ви демонстрирам ритуала на пиене. Сега, първо обаче... Тази чашка сигурно е най-силния воин, защото изглежда най-голяма. Да... Аз ще махам. Тази кана ще ви трябва ли още? Тази кана няма да ни трябва. Махаме. Сега, слагаме така. Тук прецеждаме, ето го, чая. След това ще сложим. Тук допълваме още вода. Но, какво правим? Наливаме тук. Да. След това с тази чашка с дракон. Да. Не е задължително всички да са с дракон. Хващаме по този начин. Нали? Да. Така. И обръщаме. Това пък за какво? Аз не съм майстор, но да. Все пак съм се упражнявала, защото иначе щеше да се разлее чая. Сега е много важно как се отваря. Лекичко накланяме надясно и завъртаме чашката, иначе ако извадим, нали сещате какво става. Така, ето този чай вече е готов. Има... Това ми прилича малко, като чашата на Питагор. Прави нещо подобно. Нещо подобно. Да. Сега, това празната чашка. Аромата. Вдъхвам дълбоко, дълбоко със сърцето. То ще отлитне направо. Да, нали? Много е силно. Много е силно. И аз ще предложа да опиташ от това. А това празна, добре, празната чашка за празната какво празната чашка е... Поемаме ароматчето и я поставяме обратно. Да. Аз ще си сложа тук в тази. Това е за тебе. И ето кое как... е това ли? Да. С дясната ръка. Аха. Защо? Защо става... Ами... С дясната ръка и виж, завиваме, правим едно кръгче към сърцето. И от тук, да, може и да си да лекичко да. Така, но... Колко всичкото наведнъж ли го изпива? Не, по-маничко и се наслаждаваме. Този чай наистина е чудотворен. Да. Той има тотално въздействие здравословно върху организма, пречиства от отровите, хармонизира. А що пречиства? Чакайте да го чуем още една минута да го изпия набързо. Да, много е хубав.
Страхотен е. Не става много за вълни за китайца, не е лошо между от другото. Този чай може да пиете колкото си искате, без да натовари организма. Чудесно. Той хармонизира. Ако има високо кръвно, той го сваля до нормално. Смятайте, че в момента съм 120 на 80, като пилот съм. Като пилот. Като браво. Пилот. Ами аз ви благодаря. Наистина, цял ритуал е тази чайна церемония. Ние показахме една малка част от... Не, човек трябва да има и търпение. Но за човек нервак като мен, много трудно беше, аз си го изпих се едно... Да. Но почувствахте хубаво. Почувствах енергия. Сега направо просто отлитам. Да. Мира, ами както виждаш, прилив на енергия. Аз отлитам с душата си, със сърцето си. Спокойно. Спокойно не отлита и трябваш ни. Тък му се върна в ефира. Вижте сега колко е несправедлив живота понякога. Ние пием обикновена вода, а вие там в Русе злато, течно злато пиете. И каква драматургия, каква сценография, Калчо. Наистина много ти благодаря за това включване. Продължаваме нататък ние с предаването. Не знам дали знаете, но ще ви кажа нещо от първа ръка. Столетниците много обичат сладко и въобще захар. Хляб може да няма в къщата на стар човек, но захар все ще се намери. Това със сигурност знае 41-годишната карловка Румяна Христова, която има най-голямата колекция от захарчета в България. Тя съхранява 16 677 захарчета от 68 държави. Колекцията й може да се окаже и най-голямата в света. И дано не я намери някой столетник, защото ще я изеде. Идеята Румяна Христова да започне да колекционира захарчета се родила още когато тя била ученичка в Клисура, преди 26 години. Между частите събирахме се да пием кафе. Аз не консумирах тогава напитките с захар. Всяко захарче го събирах в една кутия и в един момент се оказа, че се събрало едно така доста солидно количество. Най-интересните захарчета в колекцията на Румяна са от Италия и Испания. Най-малките са 2,5 грама, най-големите са до 10 грама. А защо италианските са ви най-интересни? Най-цветни, най-пъстри. Има цели серии с известни личности, с забележителности, с тема пепероди, тема коли, тема влакове. Колекционерката съхранява над 80 кг захар. Важно условие за да се съхрани е да бъде на проветриво и сухо място. Голяма част от захарчетата са донесени от близки, познати и приятели. На някои от тях има образите на всички президенти на Америка. Голяма част от колекцията дължа на покойния генерал Нейко Ненов, командира на сухопътни войски, който много оценям това, защото колкото и ангажименти да имаше, където и да ходиш, никога не забравяше да донесе захарчета. Благодарение на социалните мрежи, Румяна вече комуникира с 150 колекционери в цял свят. С някои от тях вече са си разменили захарчета. Преди 12 години открих един колекционер в Русия, с който много стабилно приятелство завързахме и дори си ходихме на гости. Така до Москва принесах няколко килограма захар да му дам. Той обогати моята колекция също със значително количество. Наскоро Румяна е украсила коледната елха с захарчета, а преди няколко години е изработила рокля. В един момент се събраха страшно много захарчета, които са ми повтарящи. Защото се е случвало заради едно единствено захарче да си купя цял пакет от 1000 захарчета, за да попълня колекцията с това единствено захарче. Другите реално няма какво да ги правя и в един момент реших, че могат да се използват за най-различни неща. Няколко пъти съм си правила различни рокли от захарчета, обици, украшения. Румяна вярва, че ще продължи да обогатява своята колекция, за да може един ден да сбъдне мечтата си, да направи музей на захарта и в България. Интересна жена с интересна колекционерска страст. Такива истории може да видите при нас. И още, кой е пощенския кот на дядо Коледа и как стигат писмата с детските желания до белобрадия старец? Отговорите на тези въпроси знае колегата Николай Райшинов. Типично в негов стил той е намерил начин да си спести дългия път до Лапландия и разчита на помощниците на дядо Коледа от български пощи да му свършат работата. Знаете, традиционно от пощите у нас се нагърбват с нелеката задача да приемат писмата в празничния месец и да ги препращат по предназначение. Вижте сега какви са тенденциите в желанията тази Коледа и не забравяйте, че пощенската марка е задължителна дори когато изпращате писмо до любимия старец. –
Може и да съм пораснал от дете, но и аз имам своите коледни желания, описани в писмо до дядо Коледа. Затова бързам да бъда тук в Централната поща в Пловдив, за да изпратя своето коледно писмо до дядо Коледа. Отличен опит знам, че за коледните писма отговаря госпожа Диана Ранчева от Централната поща. COVID ситуацията промени ли това? По-малко ли са тази година писмата или напротив? Не са по-малко, но закъсняха. Друга година ги получаваме още от месец октомври, докато тази година усилената кореспонденция на дядо Коледа започна сега към втората половина на декември. На какво се дължи това? Предполагам на ангажиментите, които имат децата в онлайн обучението. Важното е дядо Коледа да получи тяхните писма, съответно, за да има време да изпълни желанията. Какво споделя тази година децата в период на разпространение на коронавирус? Предполагам, много от тях си пожелават здраве преди всичко. Точно така, много сте прав. Едно от основните пожелания на децата е семейството да бъде здраво. След което, разбира се, веднага следва и дълъг списък с желания, които имат за подаръци. Какви, например? Ами, подаръци са доста разнородни. Значи, поръчват си акордиони. Момиченцата много поръчват еднорог. Бетонобъркачка. Имаше едно момченце, си беше поръчало. Преса за коса. Машина за кичури за коса. Машина за памук. Детектор на лъжата. Тоест, доста са така разнообразни. Ето, например, на Благовеста. Тя, освен на подаръка, който желая за себе си, за своите родители. Например, поръчва за мама кутия с гримове, а пък за тати някакви джунджури за сглобяване. По този повод искам да споделя, че дядо Коледа има така една специална молба към своите малки почитатели да наблегнат повече на правописа. Тъй като има доста какво да се желая в тази посока, но няма значение. Важното, че той добре разчита тяхните желания и ще се постарае да изпълни за подаръците, които искат да получат. Бил съм винаги любопитен. Има ли си пощенски код, дядо Коледа? Да, има си пощенски код. Когато писмата са адресирани на български с марка за страната, отделните офиси на дядо Коледа в български пощи подготвят тези отговори. В случая кода е 4000. Когато вече пътува за Лапландия, се записва съответно номера в пощенския код на Лапландия и писмото трябва да бъде адресирано на латиница с марка за чужбина. Тези писма носят така доста свеж момент в нашето ежедневие. Ето, например, това писмо е от Виктория, от Пловдив. Тя така доста подробно описва на дядо Коледа какво иска и съответно му дава указания къде точно трябва да изпрати своето писмо. Че живее в Пловдив, ще видиш една розова къща, където е написано на едно дървено нещо, семейство, и цитира името на своето семейство. Така че децата са доста обстоятелствени и подробни. Виждате колко много писма са пристигнали тук до сътрудниците на дядо Коледа в български пощи и в Централната поща в Пловдив. Добрият старец ще стигне не само до розовата къща, ами и до всички вас. А от български пощи обещава да отговорят на всяко писмо. Такива бяха днешните 60 минути от България. Надявам се, че ви беше интересно и приятно, поне толкова колкото на мен. Неуморният екип от репортери и редактори на предаването вече са готови с идеите за утре, но ако и вие имате такива, пишете ни на Facebook страницата на предаването България в 60 минути. С вас ще се видим отново утре. Приятна вечер от нашия екип.